За това искам да ви говоря тази сутрин – вечността. И ако трябва да дам заглавие, то би било Бема. Всички да кажат Бема. Не знаете какво е това, но ще разберете след няколко минути. Под заглавието на посланието е следното. От значение е как живееш. Писанието казва, че ще дойде време, в което хората ще ги сърбят ушите и ще си натрупат лъжеучители и повече няма да търпят здравото учение. Това време дойде. Сега ние живеем в него. И хората не искат повече да слушат за реалността на Божия съд и Божията справедливост. Всъщност сега хората получават, че как живеем като вярващи не е означение, защото веднъж, щом сме спасени, никога повече няма да се налага да отговаряме за нещата, които сме извършили в този живот, защото всичко е под Божията благодат и Божията милост, но приятели, не си причинявай това. Писанието ясно ни казва, че всички ние трябва да застанем пред Христовото съдилище и това, което казва Писанието. Погледнете 2 Коринтияни 5 глава, стих 10. Казва се защото. Всъщност, нека всички заедно го прочетем от екрана. Може ли да го направим? Защото всички трябва да застанем открити пред Христовото съдилище, за да получи всеки според каквото е правил в тялото, било добро или зло. Гръцката дума за съдилище е била преведена, или английската дума за съдилище е била преведена от гръцката дума бейма. Ето защо говоря за беймата тази сутрин. Съдилището. Това се връща назад до времето, когато Олимпийските игри започнали в Гърция. Сега може да знаете, че Коринт е бил град в Гърция. Гърция е мястото, от което са дошли Олимпийските игри. Всъщност, точно в покрайните на Коринт има голям Олимпийски стадион, на който състезателите от цяла Гърция отивали, за да се състезават в разнообразни атлетични дисциплини. И след като състезанието е било изтичено след края му, победителите от състезанието отивали и заставали пред издигната платформа, на която стоял съдия, и тази платформа се наричала Бейма. Тогава този съдия, стоящ на тази платформа, раздавал награди на тези, които са спечелили състезанието. Така че от Писанието знаем, че всеки, който се изправи пред Христовото съдилище, е победител. Колко от вас планира да отидат пред Христовото съдилище? От Писанието обаче знаем, че има повече от един съд. Всъщност има няколко според Писанието. Един е наречен Съдът пред Белия престол. Не искате да се окажете в съда пред Белия престол, защото това е съда за тези, които вече са осъдени. Това е съда за неправедните, тези, които са умряли в греховете си, тези, които са преминали във вечността, без да са сложили вярата си в Христос. Те ще се явят в съда пред Белия престол. От Писанието знаем, че един ден всички мъртви ще бъдат възкресени, други яните ще дадат мъртвите, които са в тях. И за невярващите, не само, че те ще възкръснат, но и греховете им ще възкръснат с тях. И тези грехове ще ги следват в съда и там ще бъдат съдени за нещата, извършили в телата си. Спомням си, че като момче чух един проповедник да казва, че ако не си вярващ, един ден ще застанеш пред Бога и всичките ти грехове ще те следват в съда. Помислях си, това сигурно е преувеличено. Не е възможно Бог да има толкова огромна база данни. Разбира се, това беше във времето преди интернет. Това беше във времето, когато компютрите бяха много модерни калкулатори. Но ето какво. Нещата се промениха, нали? Сега ми е много по-лесно да си представя. В тези дни и епоха мога да разбера по-голяма част от живота ви само ако отида във Facebook профила ви или в Twitter акаунта ви. Мога да разбера какво сте яли с нощи или тази сутрин. Мога да разбера какво сте гледали с нощи. Знам кога сте родени. Знам цялата ви житейска история. Тя е там на страницата ви в социалната медия. Сигурен съм, че сте чували, че Google пази историята с търсенията ви, всичките ви ключови думи. Представете си след 100 години някой да поручва живота ви и да може да види всяко търсене в интернет, което сте направили, всеки сайт, който някога сте посещавали, всичките ви страници в социалните медии, Facebook, Pinterest, YouTube, Twitter, кое беше новото, Periscope, ще знае повече за вас, отколкото вие самите знаете за себе си. И все пак, приятели, нашия Бог има много по-добра база данни, от която и да е в света. Той няма да има нужда от досието ви в Google. Той има всичко, приятели, и един ден ние ще дадем отчет.
Най-пикантната новина, която излезе тази седмица, беше за този сайт, който подпомага хората да имат изневери афери. Нали знаете за какво говоря? Сайт Ashley Madison. Това е сайт, в който 40 милиона човека, които искат да имат афери, се свързват и този сайт им помага да се намерят. Всъщност сайтът рекламира гарантиран пакет за изневери. И логото на сайта, не го знам това, защото съм влизал в сайта, видях новинарския репортаж, окей? Но логото на сайта е жена с пръст на устата си, ей така. Тайна е, тихо е, скрито е, в тъмното е. Никой няма да разбере за това. Може да си живееш страстния начин на живот и никога няма да се налага да даваш сметка за това. Но познайте какво се случва. Някой хакна уебсайта и 30 милиона човека бяха разкрити публично по интернет. Имена, адреси, имейли, номера на кредитни карти. Мотото на сайта беше «Живота е кратък, има ефер». Мисля, че трябва да имат ново мото. И то трябва да бъде «Бъди сигурен, че греховете ти ще те намерят». Не се лъжете, Бог не е за подигравка. Каквото посее човек, това ще пожене. И един ден, приятелю, без значение дали те хакнат или не, всичко ще бъде разкрито. Всъщност Библията ни казва, че в онзи ден хората ще пълзят под камъните и ще искат планините да падат върху тях, за да се скрият от лицето на този, който стои на трона и от гнева на Агнето. Този ден идва. Това е лошата новина. Но разбира се, добрата новина е, че ти не трябва да ходиш на съда пред Белия престол. Не трябва да се появяваш там, защото ако предадеш живота си на Исус, греховете ти биват измити чрез кръвта на Исус. Ти си простен. Всичко е измито. Защото сега няма осъждение за тези, които са в Христос. И аз се надявам, че ако ти не си вярващ тази сутрин, преди края на този ден, ти ще поставиш тези грехове под кръвта на Исус. Искам да знаете нещо, приятели. Исус вече беше осъден поради вашите грехове. Вие не трябва да бъдете съдени за тях. Той пое наказанието заради вас. Но ако отхвърлите това дело, вие ще трябва да платите за себе си. И ето за това е съда пред Белия престол. Но за вярващите има друг съд. Нарича се Христовото съдилище, което е за изкупените. Така че ако стигнеш до Христовото съдилище, ти си победител. Поздравление! Ще прекараш вечността с Исус и това само по себе си те прави победител. Но идеята е следната. Не всички победители биват награждавани еднакво. Това е нещо, за което не чуваме да се говори много често в църквата, защото не изглежда много политически правилно. Живеем в свят, в който всички трябва да са абсолютно равни, дори в днешно време в състезанията дават на всички деца едни и същи награди, така че никой да не се чувства отхвърлен. Но в реалния свят, приятели, има победители, има губещи. И някои се справят по-добре от други, и всеки бива възнаграден според работата си. Забележете, че се казва, ние всички трябва да застанем. Това не бе писано към езичници, беше писано към коринтияните. Те бяха вярващи, бяха ученици на Павел. И дори говоряки на вярващи, той казва, ние всички трябва да застанем. Всеки един от нас. И за да няма объркване, той включи и себе си. Не каза, вие трябва да застанете, той каза, ние ще застанем. Дори Павел, който написа 2/3 от Новия завет, ще застане пред Христовото съдилище един ден. Ако коринтияните трябва да отидат, това се отнася и за теб. Ако апостол Павел трябва да отидат, това се отнася и за теб. И забележете, че се казва, че ние трябва, всички ние трябва да застанем. Не се правят изключения поради смечаващи вината обстоятелства. Не е като при съдебните заседатели. Задължително е, но ако имаш добро извинение, може да се размине. Спомням си, при няколко години бях повикан като съдебен заседател и деня, в който трябваше да отида в съда, дядо ми почина. Така че аз им се обадих и им казах какво се бе случило и те ме освободиха. Но в онзи ден, приятели, пред Христовото съдилище никой няма да има медицинска бележка, която да го освободи от часове. Всички ние трябва да застанем пред Христовото съдилище. Няма изключения. Има много несигурни неща в този живот, но мога да ви кажа две сигурни неща. Еврей 9 глава стих 27 казва, че определено веднъж човек да умре и след това настава съд. Всички ние ще умрем и всички ние ще се явим за съд. Или пред Христовото съдилище, или пред Белия престол. Но всички ние ще застанем пред съд.